Здравейте, скъпи родители! Тази вечер ще си поговорим за алергията към протеините на крави мляко. За това какво представлява това заболяване, кои са рисковите фактори за него, как протичат, кои са най-важните специфични клинични изяви на тази болест, как поставяме диагнозата, как лекуваме и управляваме това заболяване и каква, разбира се, е прогнозата за израстването и за изхода от това заболяване. Алергията към протеините на краве мляко е всъщност най-честата форма на хранителна алергия в кърмаческа и в ранна детска възраст. Тя се среща при около 2,7, а по някои проучвания в развитите страни дори до 7% при децата в най-ранна детска възраст и в кърмаческа възраст. Интересното също е, че тя започва проявата и дебюта на това заболяване в по-голямата част от пациентите е всъщност точно в първите месеци от живота, в кърмаческият период. Има ли някакви всъщност фактори, които могат да предвидят развитието на хранителна алергия? И какво представлява самата хранителна алергия? Всъщност, това е една, както всички алергични заболявания, това е един сбъркан, патологично завишен отговор на нашата имунна система към протеините, които влизат, които получава детето и кърмачето с кравето мляко. Тези протеини в кравето мляко са няколко групи – казеин, суроватъчни и други, като те имат различен принос в развитието на алергичните изяви. Така или иначе, част от алергията към протеините на краве мляко е чрез образуване на антитела към тези протеини. Тоест, тя протича по първи тип имунологична реакция. Тогава обикновено клиничните прояви са много бързи. Те са в рамките на 20 минути до 2 часа, след като съответното дете е приело млечен продукт. И могат, разбира се, да протичат и по по-забавен тип имунологична реакция. Тогава не са отговорни точно антитела към протеините, а други механизми. Проявите са основно от страна на храносмилателната система и там протичането е по-забавено. Защо обяснявам това? Защото ще видим, че при диагнозата има значение да се ориентираме дали алергията към протеините на краве мляко е по типа на налични антитела в кръвта или е по съвсем друг тип механизъм и има ли смисъл изобщо да търсиме антитела или да започнем с други диагностични подходи за доказване на това заболяване. Кои са рисковите фактори за развитието на алергия към краве мляко? Първият и може би така най-широко известен фактор, това е наличието на атопичен дерматит. И то тежките му форми. Колкото по-рано в живота започне заболяването атопичен дерматит и колкото по-тежко протича то, толкова по-голяма е вероятността детето да има хранителна алергия и то именно към протеините на краве мляко. И много от родителите, които идват в алергологичния кабинет, всъщност идват точно по този повод, защото детето е с атопичен дерматит, трудно се поддава на лечение и за да се уточни дали не се касае и за хранителна алергия, така че елиминирайки доказаната храна, да се подобри и състоянието на кожата. Вторият рисков фактор е най-общо предразположението, т.е. фамилната обремененост на детето с гени за атопия, за атопични заболявания, за алергични заболявания, независимо какви са те, не е задължително да е обременено единствено и само с ген за алергия към протеините на краве мляко. Третият рисков фактор, това е наличието на съпътстващо заболяване, каквото е бронхиалната астма или алергичният ринит. Обикновено децата, които имат съпътстваща бронхиална астма или алергичен ринит, при тях първо, че алергията към протеините на кравето мляко протича по-тежко и второ, тя продължава по-дълго в живота. Така че ако детето има един от тези три рискови фактора, е задължително то да бъде изследвано и в насока има ли или няма хранителна алергия, към кои точно хранителни алергени.
се проявява клинично алергията към протеините на краве мляко. Много различно. Първо, тежестта на клиничните прояви варира при различните пациенти. Има пациенти, при които проявите са много леки, много дискретни, могат да протекат с един дискретен обрив, единствено и само по буските. При други тези прояви са изключително тежки и могат да доведат до животозаплашващи генерализирани реакции, какъвто е алергичният шок. При някои пациенти клиничната картина се отключва от едни минимални количества прием на белтъка на краве мляко, а при други, всъщност, оплакванията са дискретни и леки и за да се появат, те е необходимо пациента да консумира доста значителни количества млечен протеин, млечни продукти, за да бъде отключена алергичната реакция. Така че степента при всеки един пациент на изява на клиничните прояви са различни. Различни са също и органите и системите, които могат да бъдат включени в клиничната картина. Най-често, може би, се срещат прояви от страна на кожата. Първото заболяване, което вече споменах, това е атопичният дерматит. Един рано започнал, в първите месеци от живота и тежко протичащ атопичен дерматит задължително изисква и консултация с алерголог, за да се изключи хранителна алергия и съответно да се постави по-прецизна диагноза, за да може, изключвайки храните, които подозираме, че влошават състоянието на кожата, това да доведе до по-добро повлияване на атопичния дерматит. Втора проява от страна на кожата може да бъде острата уртикария или хронична такава с обострения. Обикновено това е един обилен, сърбящ обрив, който се случва около 20 минути след приемът на млечен продукт. Тук обикновено родителите, които идват в кабинета, коментират и възможността дали детето, след като е изцяло на естествено хранене, т.е. кърмено, е възможно да има обрив от протеините на краве мляко, дали е възможно да бъде алергично към кравето мляко въобще. Разбира се, че би могло да бъде алергично, затова защото всичко, което консумира майката, преминава в кърмата и всъщност бебето се среща с протеините на краве мляко чрез кърмата си. Така че алергия към протеините на краве мляко могат да се срещнат и при жени, и при деца, които са изцяло на естествено хранене, т.е. на кърмене. Друга проява от страна на кожата може да бъде една оточност, генерализирана или само по меки тъкани на лицето. Втората система, голяма система, която реагира на протеините на краве мляко, това е кръвоснователната система. Там проявите могат да бъдат също изключително разнообразни. Може да протече с един известен сърбеж и дискомфорт само в устната кухина. Може да протече с повръщане, с коремни болки, с балониране на коремчето, малко повече газове, с отказ от хранене, с една плачливост и общо неспокойство и раздразнителност на детето, с диарични изхождания, в които има примес на кръв или на слюз. И понякога кървавите изхождания могат да бъдат доста така фрустриращи и алармиращ симптом. Макар и в редки случаи може да протече и с запек. И също форма, проява на хранителна алергия към протеините на краве мляко може да бъде един гастроезофагиален рефлукс, който въпреки стандартното, адекватно, упорито лечение не се повлиява. Така че имаме ли един тежко протичащ гастроезофагиален рефлукс в кърмаческа възраст, винаги трябва да се мисли и за алергия към протеините на краве мляко. Други прояви на алергията към краве мляко могат да бъдат най-общо така невървене на детето, неспокойствие, което казах, плачливост, раздразнителност, отказ от хранене, които се отразяват на общото състояние на детето. Разбира се, малко по-рядко, но не и невъзможно, е единствена проява на алергията към протеините на краве мляко да бъде алергичен ринит, т.е. да има сърбеж
кихане, потичане на воднистите край от нослето, непосредствено след срещата на детето с млечни продукти. Астмата. Също може при нея да очакваме, да подозираме алергия към протеините на краве мляко, макар че това се случва рядко. Но деца, които правят пристъпи на задух, свиркане, кашлица, непосредствено след консумация на млечни продукти, със сигурност при тях трябва да подозираме и алергия към протеините на краве мляко. Може да протече също и с една неясна кашлица. Всъщност, ако трябва така да акцентуираме към, към характерните неща за протеините на краве мляко, е, че всъщност няма нещо типично и нещо много характерно. Тогава, когато оплакванията са много разхвърлени от различни органи и системи, когато се забележи тази повторяемост, че всичко това се случва след като детето е консумирало мляко, всичко това може да ни насочи да подозираме алергията към протеините на краве мляко. Една от най-честите причини за кървене от храносмилателната система, т.е. за наличие на кръв в изхожданията, след, разбира се, острите вирусни и бактериални чревни инфекции, е точно алергията към протеините на краве мляко. Много често алергията към протеините на краве мляко се бърка и се замества с понятието непоносимост, интолеранс. Тук обикновено става въпрос за едно различно състояние, при което не става въпрос за наличие на алергия в тесният смисъл, т.е. или образуване на антитела, или въобще реагиране на нашата имунна система към протеина на краве мляко. Става въпрос за непонасяне най-общо на кравето мляко, било поради нарушено смилане, поради нарушена резорпция. Честа причина млякото да не се така усвоява и да създава основно дискомфорт от страна на храносмилателната ни система по типа на хронична диария, газове, балонирано коремче, е всъщност дефицита на ензима лактаза. Това е един ензим, който има една единствена функция да разгражда млечната захар. Когато този ензим липсва, тогава тази млечна захар лактоза остава неразградена и тя предизвиква ферментация в чревните бримки, в резултат на което те се издуват, има газове, има и диария. Как обаче можем да отграничим двете състояния, чисто клинично, по това, че обикновено при тази форма на лактазна недостатъчност, никога не реагира другите органи и системи. Тук реагира само храносмилателната система. При това заболяване никога не може да наблюдаваме алергичен шок, никога не може да наблюдаваме астматични пристъпи или прояви от страна на носа. Обикновено това ги ограничава. Освен това, характерно за това състояние, че то се среща по-късно в живота. Много рядко, почти по изключение, се среща в кърмаческа възраст, когато всъщност е много по-често хранителната алергия към протеините на краве мляко. Как се поставя диагнозата? След като сме разговаряли с родителите, след като сме се насочили към всъщност диагнозата протеините на краве мляко, ние трябва да направим и няколко неща. Първо, когато подозираме, че това е алергия по типа и чрез антителата, трябва да измерим и да докажем и тези антитела към протеините на краве мляко. Това става по два начина, или чрез кожно тестуване. И тук искам да отворя скоба и да попитам, защото много често родителите задават въпроса, възможно ли е да тестуваме детето след като то е на 3-4 месеца? В случаите, когато подозираме алергия към протеините на краве мляко, да. Всъщност, чрез кожен прик тест ние доказваме точно това, наличието на антитела към тези протеини. Или като измериме количествено тези антитела в кръв. Независимо кой от двата метода ще избереме, всъщност ние доказваме наличието на антитела към тези протеини. Напоследък има тенденция да се използва като по-прецизен метод за диагностика накапването на свежа капка от свежо мляко, а не използването на готови комерциални разтвори. Когато обаче става въпрос за другия тип алергия, т.е. която не протича с антитела, които ние не можем да измериме, всъщност
тази форма на гастроинтестиналните оплаквания, които изгорих, по типа на диария, на коремни болки, на кръв в изпражненията, имаме ли такъв тип реакция и подозираме ли тук алергия към протеините на краве мляко, всъщност малко смисъл има да търсиме антитела чрез кожни проби или чрез или количественото им определяне в кръвта. Защото тази алергия, казвам, не протича по този механизъм. Тогава има смисъл да направим следното. Първо трябва да елиминираме, да изключиме храната от диетичният режим на детето. Ако оплакванията се прекратят или се намалят значително в рамките на 2 до 8 седмици, тогава въвеждаме отново подозираната храна, т.е. правим провокация с храната, за да видим дали отново ще се появат симптомите. Т.е. елиминационно провокационната проба в тези случаи ни поставя диагнозата алергия към протеините на краве мляко. Ако едно дете, при което подозираме, че има алергия към протеините на краве мляко, сме го оставили на безмлечен диетичен режим и при него не настъпи никакво подобрение в оплакванията в продължение на от 2 до 8 седмици, то тогава диагнозата е малко вероятно да бъде тази. Или, ако не се повлиява изцяло от такъв режим, преминаваме на най-вероятно трябва да преминем, ако сме на хидролизирани млека, на вече формули, в които има само аминокиселини. Т.е. алергията към протеините на краве мляко е доста тежка и трябва да смениме съответно млякото. Така че, когато оплакванията са единствено и само от храносмилателната система, всъщност елиминационно провокационната диета не поставя диагноза. Когато обаче става въпрос за току-що описаният и дефицит на ензима лактаза, тогава състоянието на детето ще се подобри и от това и при двете състояния, и при алергията към протеините на краве мляко, и при недостига на този ензим. Така че ние трябва да направим и допълнителни изследвания, за да отдиференцираме двете състояния. Има начин да докажем всъщност, че става въпрос за лактозна недостатъчност, но това е обект на друга дискусия. Така или иначе, този проблем в кърмаческа възраст, както споменах по-горе, е много по-рядък, отколкото алергията към протеините на краве мляко. След като сме поставили диагнозата алергия към протеините на краве мляко, ние трябва, разбира се, да започнем да предприемем някакво лечение. И както най-вероятно е логично да се досетят всички, дори които нямат този проблем, всъщност начина да отстраним заболяването е стриктното изключване от хранителният режим на съответното дете на всички млечни продукти. Как става това? И с какво се заместват тези млечни продукти. Ако детето е кърмаче, избираме хранене с екстензивно хидролизирани млечни формули. Всъщност тези млека са на базата на краве мляко, но при тях белтъкът е разкъсан на отделни малки парченца, които не предизвикват имунен отговор, които всъщност могат да бъдат понесени от имунната ни система. Т.е. при тези деца, които имат вече клинични прояви и поставена диагноза алергия към протеините на краве мляко, ние преминаваме към тези хидролизирани формули. И пак изчакваме между 2 и 8 седмици. Това е периода, в който клиничните оплаквания трябва значително да се подобрят или да изчезнат напълно. Ако това не се случи, както казах по-горе, или ревизираме диагнозата, или ако сме абсолютно убедени, че става въпрос за алергия към краве мляко, се преминава на хранене с аминокиселинни формули. В тези формули млякото е вече под формата, така е разкъсана белтъчната молекула, че там има само отделни аминокиселини, към които всъщност нашата имунна система не би могла да образува антитела. Кога също е необходимо да започнем храненето веднага с такива аминокиселинни формули? Тогава, когато проявите на алергията са тежки, ако детето е започнало направо с алергичен шок, т.е. той има преживян алергичен шок, захранването при него, храненето трябва да стане всъщност с тези аминокиселинни формули. Друг такъв случай, когато по принцип
оплакванията от страна на храносмилателната система, да речем един гастроентероколит, е протекал доста тежко, с масивно изкървяване, с доста тежки оплаквания. Тогава също е за препоръчване да не започваме с екстензивно хидролизираните формули, а направо да започнем с аминокиселинна формула. Майките, които кърмят децата си с алергия към краве мляко, разбира се, ние препоръчваме да продължи кърменето, но с оговорката, че майката също трябва да изключи всички млечни продукти от хранителния си режим, по простата причина, че наистина тези протеини преминават през кърмата и стигат до детето и могат да предизвикат реакция у него. В тези случаи обаче, тъй като знаем, че млякото е изключително богато на калци и детският организъм има нужда от този калци, ние съветваме майките, които са останали на безмлечна диета, да получават по около 1000 мг калци дневно, допълнително като под формата на хранителна добавка, и също около 10 микрограма витамин D дневно, за да може да запълнят собствените си нужди и нуждите на плода от калци и от витамин D. Как стои въпроса с използването на други алтернативни млека, от, да речем, от овче произход, от кози произход? Много често това се прави в практиката. За съжаление, понеже тези млека имат много сходни молекули, протеините имат сходни молекули с тези на кравето мляко, най-често всъщност има алергия и към тях. Тоест ние наричаме това една кръстосана реактивност. Почти всички деца, които имат алергия към протеините на краве мляко, имат алергия и към протеините на млякото в козата или в овче произход. Как стои въпросът с соевото мляко? Ами, за съжаление, по същия разочароващ начин, много скоро се развива и алергия към протеините и на соята. Те също реагират кръстосано, антителата, имат сходни молекули. Другият проблем при соевото мляко е, че те съдържат изофлавин, който е всъщност, имат минимални количества естествени естрогени, които при деца под 6 месечна възраст могат да предизвикат ендокринологични проблеми. Т.е. не би трябвало допълнително да им вкарваме и естрогени. И освен това соевият белтък не е от най-хубавите белтъци, да го нарека. Като се има предвид, че има голяма част от производството на соя е генно модифицирана, това прави соевото мляко не пригодно за деца с алергия към протеините на краве мляко. При по-големите деца, които не израстват алергията към краве мляко, възможностите по-късно в живота са повече, защото на пазара има доста вече различни видове млека, като оризово мляко, овесено мляко, кокосово мляко и така нататък, така че тяхните нужди могат частично да бъдат покрити от различни видове млека, които се случват на, които ги има налични на пазара. Така или иначе, децата, които имат сериозни преживяни инциденти, алергичен шок или тежки реакции към мляко, трябва да бъдат обучавани, те и техните семейства трябва да бъдат обучавани да се справят с един започващ или заплашващ алергичен шок. Има вече на пазара готови писалки с адреналин, с епинефрин, което е първото и животоспасяващо средство, което едно дете или семейството му, близките му, трябва да направят при започващ алергичен шок от минимални или максимални количества краве мляко. Те трябва да имат също писмен план, как да се държат, какво да бъде поведението при такива случаи. Когато имат съпътстваща астма, тя трябва да бъде също лекувана по правилата, за да бъде добре контролирана или напълно контролирана, защото една нелекувана или недобре контролирана астма по принцип е условие алергичните реакции към краве мляко да протичат по-тежко. Много е важно и майката кърмачка, и децата в по-голяма възраст да бъдат научени, да бъде изграден навик винаги да четат етикетите на хранителните продукти. Когато, разбира се, има млечен продукт, като
по-лесно е да се научат да избягат млечните продукти, а те са кравето масло, изварата, сиренето, кашкавала, сметаната, съответно сладоледи, кремчета, в които има мляко, различни други такива сладкарски произведения, въпреки че има теория, че термично обработеното мляко в 70% от децата, които имат алергия към мляко, се понася по-добре, но другите 30% всъщност са си 30% и това не е малък процент, при които може да се случи инцидент, дори когато консумират термично обработено мляко в различни баници, кексове и така нататък. Но по-големият проблем обаче идва от храни, които на пръв поглед нямат нищо общо с млякото. Т.е. това са немлечни храни, в които обаче могат да се съдържат някои от белтъците на кравето мляко. Така, например, казеинът, който е един от основните протеини на кравето мляко, може да се използва като свързващ такъв елемент в някои от месата, особено в колбасите. Така че е важно да прочетем етикета и ако в този колбас има казеин, не би трябвало детето да го консумира. Интересно е, че дори в някои от формите на консервирана риба тон също се добавя казеин. Така че винаги трябва да се четат етикетите за наличието на някакви млечни продукти, суроватка ли ще бъде или ще бъде казеин. Те трябва да бъдат изключвани от хранителния режим и добре е родителите да знаят за тези възможности. Каква е прогнозата на децата с хранителна алергия? Хубавото е, че около 50-60% от децата, които имат алергия към протеините на краве мляко по типа с антитела към кравето мляко, я израстват в рамките на първите 5 години. Т.е. до 5 годишна възраст, около половината до 60% от децата ще израснат и ще могат по-нататък да приемат спокойно млечни продукти. При децата, както казах, които имат и астма, имат и алергичен ринит, т.е. имат и други алергични заболявания, прогнозата е малко по-сериозна, те могат да бъдат алергични към млякото и по-късна възраст и да останат алергични към млякото за цял живот. Другите форми, които са не по типа на антитела и които са основно формите с оплакване от страна на храносмилателната система, се израстват даже още по-бързо. Те се израстват в рамките на около 2,5 до 3 годишна възраст. Какво е необходимо да се прави, когато детето ви има алергия към краве мляко? Когато се назначи съответното диетично мляко и има ефект, разбира се, от него, храненето с него трябва да продължи поне 5-6 месеца или до края на първата година. След това на всеки 6 месеца, срещайки се със съответния си следящ състоянието на детето алерголог, трябва да се правят или измерването на антитела или кожни тестове, ако става въпрос за този тип алергия, или да се прави провокация с мляко много внимателно, за да може да се види този момент, да се улови точно момента, в който детето започва вече да понася, да толерира млякото, за да може тези продукти да бъдат включени спокойно в диетичният режим на детето. Но това не бива да бъде повече от 2 пъти в годината. Т.е. на 6 месеца трябва да се правят тези провокации. При деца, които са преживели алергичен шок или имат тежки реакции към мляко, това трябва да става задължително в болнична обстановка и никога не в къщи, просто е така родителите да правят сами тази провокация, защото поемат много голям риск, много голяма отговорност за здравето на детето си. Има ли нещо ново, някакви нови тенденции в лечението на алергията на краве мляко? Напоследък много се пише за имунотерапията. Това е вкарване постепенно на едни постепенно нарастващи, но много малки дози от протеините направо от млякото. Или всеки ден ние качваме дозата на млякото, така че да изградиме един отговор адекватен на имунната система. Т.е. в крайна сметка да я накараме тя да спре да реагира на този протеин като нещо толкова чуждо и толкова страшно. Има някои проучвания, които доказват, че когато се започне такава имунотерапия с краве мляко,
децата много по-бързо израстват и 10 пъти по-често се израства тази алергия към протеините на краве мляко в сравнение с тези, при които не е провеждана. Все още има доста така дискусии за протокола, който трябва да се използва, точно как да се случва. Така че данните са и за, и против. Много се очакваше от пре- и пробиотиците като една профилактика и не само като профилактика, но като и лечение на алергията към протеините на краве мляко, но за сега и тук резултатите са малко противоречиви. Някои проучвания доказват, че те не помагат, в други, напротив, че помагат и напоследък доста от фирмите, произвеждащи млека, ги добавят към формулите си. Така или иначе, всичко, което е измислено и може да се прилага при алергията към протеините на краве мляко на световно ниво, се свежда много бързо и се прилага и в България. Сега ще отговоря на някои от въпросите, които сте задали. Теодора задава следният въпрос. Трябва ли да се спазва стриктно диетата при алергия към протеините на краве мляко? Всъщност, да, отговорът е да. Защото колкото по-стриктно се спазва диетата, първо толкова по-рядко е възможността да се отключи някаква тежка реакция към протеините на краве мляко. И има проучвания, които показват, че колкото по-стриктно се спазва диетата, толкова по-бързо се развива толеранс към съответната храна. Разбира се, това, което току-що казвам, малко противоречи на идеята за имунотерапията с постепенно покачващи се дози, но така или иначе нещата са противоречиви. При леките форми може да се опита, при тежките форми, когато особено детето е преживяло алергичен шок или някаква тежка генерализирана реакция с отоци или пък от страна на кожата, тогава е по-добре стриктното избягване на млечните продукти. Ваня ми задава въпроса, колко често трябва да се проверява дали е израснало алергията. Ваня, чудесен въпрос. Аз преди малко всъщност обясних, че по-често от 6 месеца няма никакъв смисъл. На всеки 6 месеца е добре да се ревизира състоянието на детето, да се проследят антителата или да се правят провокации. Разбира се, пак е по индивидуална преценка, но по-често от 6 месеца не би трябвало да се прави. Така, има ли опасност детето да развие алергии и към други храни? Кои са те? Станислава ни задава следния въпрос. Такава опасност, разбира се, има. Алергията към протеините на краве мляко е може би най-честата, но много на второ място, веднага след нея, се нарежда алергията към яйчният белтък и жълтък. Много често едно дете има няколко хранителни алергии, така че нямаме, за съжаление, прогностични фактори, които да кажат дали едно дете ще развие и други хранителни алергии, освен ако, разбира се, няма пряка връзка, пряка наследствена обремененост с алергия, да речем, към орехи, към фъстъци или към моркови. Така или иначе, трите най-чести храни, към които децата са алергични в ранна детска възраст, на първо място това е млякото, на второто място това са яйцата и на трето място са ябките с най-чест представител, може би поради най-честата консумация на фъстъците. Но имайте предвид, че всички ядки, като лешници, бадеми, орехи, също са с висока вероятност за алергизация и често има алергии към тях. Различни са алергиите, различни са храните, към които реагират децата. Трябва внимателно да бъдат така, особено когато има ген за тези болести, трябва да бъдат внимателно въвеждани храните, които по принцип се знае, че са алергизиращи. Тук спадат също и морските дарове, също някои от плодовете. Оказва се, че при едно проучване, при възрастни обаче пациенти, в България много честа алергията към морков. Така че трябва да се доста предпазливо да се въвежда храни, които по принцип се знае, че има риск от развитие на алергия. Могат ли да се използват безопасно пробиотици? Клара, един много интелигентен въпрос.
пробиотиците, аз го разбирам безопасно да се използват, може би имате предвид точно това, че пробиотиците основно се свързват с млякото, те се получават от млечни продукти, т.е. с един пробиотик ние може детето може да получи и молекули от протеините на краве мляко. Има такъв риск. Има риск детето да получи алергична реакция, използвайки и пробиотик, но има и пробиотици, които не се свързват непременно с протеините на краве мляко и не се извличат от млечната суроватка. Така че винаги трябва да се четат етикетите и да се използват такива, в които няма елиминиране протеинът на краве мляко. Това беше всичко за днес от мен. Ще се радвам, ако съм ви била полезна, както и ако имате някакви допълнителни въпроси за тази така доста разнообразна и сложна тема, ще ви отговоря допълнително. Хубава вечер и до нови срещи!